Годишно близо 500 сигнала за нередности и съмнения за измами постъпват в Държавен фонд Земеделие. Това съобщиха от институцията на пресконференция. Припомняме, че преди две седмици ДАНС започна проверки във фонда. Фонд Земеделие спазва всички правила и регламенти на законодателството при изпълнение на проектите, заяви изпълнителният директор Румен Порожанов. Той посочи, че в последните седмици се води негативна кампания за очерняне името на институцията. От 2011 година до момента фондът е изпратил в прокуратурата общо 530 сигнала за нередности, свързани с програмата за развитие на селските райони и директните плащания. Най-честите нарушения са свързани с документи с невярно съдържание и декларирани грешни данни. По общинските мерки 321 и 322 от старата програма са разкрити измами при общините Черпан, Тетевен, Кочериново и Бойница. При частните мерки за развитие на селски туризъм и неземеделски дейности 311 и 312 също фонд е открил сериозни нарушения. Те идват от множество проекти на две консултантски фирми, които е било заложено купуване на луксозни автомобили, джипове, яхти, кемпери, дори и самолети. Кемперите, да, те са договорени, но също е показано, че няма финансиране и още веднъж категорично заявяваме, че самолети и яхти и хеликоптери не са договарени и не са плащани. И да просто се преустанови с спекулациите, които излизат, и за включително и за заплатени скъпи автомобили. Най-скъпите автомобили, платени от фонда, са 4 броя, но това били пикапи в проекти, свързани с товарна дейност. Стана ясно, че са платени 178 автомобила от договорирани 392 и още. От фондът уточниха, че се спекулира с сумите, които са спрени от Европейския съюз. Ето и какви ще са загубите. Две решения, които са. По едното е 316 957 евро едната санкция, влязла в сила. Другата е 19 538 170 евро санкция. Извън старата програма за развитие на селските райони, по новата също са открити измами. По подмярка 6.1 за младите фермери в област Благоевград са подадени над 300 проекта за отглеждане на пътпадъци и зайци. Разпоредихме в един и същи ден проверка на, особено на места, където имаме концентрация в едно населено място на 10 или на 15 проекта. И какво започна да се случва? Значи, първите, които се усетиха, започнаха да се отказват от проектите. Бенефициентите започнаха да се крият. Трети започна един пренос, разнос на кафези с зайци и на пътпадъци. Има нарушения и при схемите и мерките от директните плащания. Бенефициенти залагат мери и пасища, без да притежават животни.